Кой идва пиленци там? А? Твоите приятели ли са? А? И ти да ги видиш къде са? Къде са? Къде са твоите приятели? А? Голяма радост. Само вие може така да се радвате. Само вие така може да се радвате. Да, много ви се радвам на вас. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Айде! Ай. Бети! Не, пиленце. Тихо, пиле. Бетка.